Много е горещо, много жега. Аз съм тук с бабите. Реших да взема мелчка. Да, за децата. Обича това много. Обичам да съм в гората. Наистина е релаксиращо. Обичам природата. Лятото е тук. Тея е тук да помага ми. Тя е много сладка, ти знай. И сега има много мелчка. Банкет за децата. Айде, let's go да отидем пред децата. Така! Това е им вкусно. Мелчка. Те са толкова сладки, здрава и големи. Обожавам. Това е. Обичам се много. Ти знаеш.